Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето на TV7. През нощта над северните и източните райони ще има времени заоблачавания и в крайните североизточни части не е изключено да превали. Към сутринта обаче облаците ще намалеят. Утре сутрин отново ще е студено с температури между 10 и 15 градуса, в котловините дори 5 до 9. През деня над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. По-съществени заоблачавания ще има над източна България, където на места за кратко ще превали. Вятърът ще бъде слаб от северо-исток, а максималните температури ще са между 23 градуса на северо-исток до 31 градуса на юго-запад. Над планините утре и през следващите дни ще бъде предимно слънчево с купеста облачност над билата. Повече облаци се очакват утре и в неделя над източна Стара планина, но вероятността за валежи е много малка. Температурата на височина около 1000 метра ще е 17 до 20 градуса, а на 2000 метра 8 до 10. По Черноморието ще се редуват слънце и облаци. Очакват се и слаби превалявания, по-значителни по северния бряг. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Температурата на въздуха и на водата ще бъде с близки стойности от 23 до 26 градуса. В събота по морето ще има повече слънчеви часове, а в неделя отново ще има по-съществени заоблачавания и главно по южното крайбрежие не е изключено да превали. Тогава ще бъде и по-ветровито и вълнението на морето ще се усили. В събота утрото пак ще бъде хладно, но през деня ще се затопли и максималните температури ще бъдат между 25 и 31 градуса. В неделя над западната половина от страната ще остане слънчево, а над източната ще има времени за облачавания. Дневните температури ще се понижат с градус 2. В началото на следващата седмица ще преобладава слънчево, а след полудня и сравнително топло време. Във вторник над страната ще има разкъсана облачност. Такава е прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!